Колко са пострадалите при сблъсъците между полиция и протестиращи на Орлов мост? Това очакваме да научим от Петър Нанев, който е в Пирогов. Добър вечер, Пепи. Здравейте, да, намирам се пред Пирогов. Все още няма официална информация от здравното заведение колко всъщност са пострадалите, тъй като линейките буквално до преди минути пристигат тук. Всяка от линейките водеше по 2-3, дори и 4 човека. Картинката тук пред Пирогов е разкървавени глави, зашеметени хора, избити зъби и това, което успяхме да запишем и да разберем всъщност от пострадалите хора е, че те са били част от протеста. Според техния разказ не са провокирали по никакъв начин органите на реда. В един момент, докато полицията е отстъпала назад и жандармерията заедно с полицията, в един неочакван момент е тръгнала напред и е започнала да бие наред. Официалната статистика, която имаме от Пирогов е, че до момента е прията само една жена с нараняване по главата, но това няма как да е конкретна и точна цифра, тъй като само докато ние с оператора Кристиан Иванов чакахме пред болницата, тук спряха 4 линейки, казах ви вече с по 3-4 човека, така че можем да кажем, че поне 10 човека от последните 10 минути са вече прияти в Пирогов. Чуйте какво успяхме да запишем впечатленията на хората, които протестираха и които бяха бити от полицията според техните разкази. Господин Слабаков, на протеста ли бяха момчета? Да. Какво се случи? Ами не знам, аз отговарям само за него. Седай веднага на стола ти. Това е мой човек. Какво се случи, приятел? Той ще каже. Те някакви тръгнаха да тичат срещу нас, после дока полицайите. Сматиха ми, сматиха ни. Другия се пардоса в главата, той загуби съзнание и... Слушай ме, демокрацията в България е застрашена. Казах, ето, че... Полицаите ли те удариха? Да. Нищо, ние седяхме и говорихме. По-нататък беха полицаите, имаше 200-300 души. Изведнъж тия 300 души тръгнаха да тичат. Дотичаха полицаите. Единият ме изблъска, вика, дай, тръгвайте нататък, а другият от запардоса, както си говорихме по главата, не знам защо. Много ли хора пострадаха? Полицейски? Аз вода 3, не знам колко са. Пепи, какво е положението около теб в момента? Има ли роднини на пострадалите? Гена, в момента положението пред Пирогов е спокойно, след като тези 4 линейки пристигнаха с по 3-4 души вътре. В момента няма нито една линейка, дори така докторите излязаха да изпушат по една цигара. Спокойно за сега, но за съжаление докараха и доста възрастни хора, които няма как да са провокатори. Просто от тези 10-12 човека, може би половината бяха на възраст над 50 години. Това е за сега. От тук ние ще продължим с оператора Кристиан Иванов да очакваме, дай Боже, да няма повече пострадали и наистина да сме се разминали с толкова малко пострадали. Благодарим ти, Петър Нанев, на живо от Пирогов. По-късно очакваме да уточниш броя на пострадалите по време на сблъсъците между полиция и протестиращи.